Так ми излизаме от стаите. Още е супер рано. И всичко спи. Но ще ви покажа малко комплекса. Ние сме било 19. Така. Всякъде е прекрасно озеленено. Отиваме към рецепция. Оттам се пуснем надолу, макар че има и други пътища към плажа. Не е нужно да се ходи до там. И там горе е нашата тераска. Супер място. Пак карат силно немски туристи. Нон-стоп пристигат. Целият комплекс е пълнен с основно с немци и турци. Има и други народности, но много по-малки, естествено. Сега влияме в това е рецепцията. Може да се пие кафе постоянно. Тук тая е с Wi-Fi. Постоянен, много добър. И се предпочита от хората да седат с лаптопчета, който това работа има да се отвърши. Всичко са мите, са чисти. Целият став работи много. Сега, това е централната алея, която води към ресторантите, баровите и плажа, естествено. Както вече май споменах, навсякъде е прекрасно озеленено. Още е много рано, слънцето не се е показало, за да се види истинската красота, но и така може да се разбере. Интересното е, че навсякъде е така, не само в тази част на комплекса. Даже между по-крайните вили растителността е прекрасна. Просто хората са се запазили. Ето, примерно, това дърво върви по средата на пътя, обаче не е отсечено, оставили са го. Заобикалят си и си продължаваш. Целият комплекс е в Кедрова гора построен. Затова е толкова хубаво. Но и много труд. Естествено. Нататък е фитнеса. Тук вече гледаме в общата част. Това цялото тук призене е пълно с маси, столи, сега, които са дръпнати.
Да, за да почистят. То си име реши тук на сапун. Явно минават с някакви машини. Виждате уникална чистота. И тук вече са фризьори, разни магазини, инфо. Това тук е за сладки. Цял ден. Да, тук сладки, барове. Този бар работи почти 24 часа. А има и много други, които работят толкова. Сега запускаме надолу към основния ресторант. Тук вечерно време свирят групи. Най-вечер излезе една група. Тя Металика на турски. Беше доста интересно. Тук почват вече басейните. Ние седим по-фолна част заради бързалката. Срещайте свинете. И това е основният ресторант. Това е басейна. Хората вече се зареждат кърпички, което ще направим и ние след малко. Ролбата. Най-любимото място. Тръгваме към плажа. Всичко е много добре изчистено. Тук през деня става леж. Всякъде е на входове и на изходи има душево. Сега тръгваме тук по една моя любима алейка, която води към плажа. Само да мине тук на госпожа, надея се няма нея. И това отиваме на плажа. Тая част на ресторанта също е доста добра. Тук има маси изнесени напред, почти до морето и вечерно време много красиво, спокойно. Не знам дали се вижда какво. Ето навсякъде е прекрасно озеленено. Палмички. Това са тук вече някои от алакарт ресторантите. Честно да кажа, не съм ги обикалял всичките. Има няколко. Китайски, италиански, турски, рибен и не знам. Тук тая част е хубава, но тя сега не се вижда добре. Има огромна зелена площ близо до морето, също така и до басейните, което е фул с по-възрастни хора и най-вече с млади семейства, с майки и деца, с колички, просто прекарват целия ден тук. Ето го и плажа.
много шезлонги, транспарентни тенти, почти прозрачни са, не знам как пазят, ама вършат работа. Всичко е идеално, почистено, прибрано. Ето в момента даже пак се почиства. Но то през деня това всичко става доста по-мръсно, колкото в момента. Шезлонги има, не знам, около 400, сигурно 500 шезлонги има само на път. 21 градуса. На Кейчко е двойно морето. Много хубаво. Единственото, което ми харесва тук е, че много бързо става дълбоко, ето там, където е човека. Малко по-навътре вече е сигурно 3 метра. Не е подходящо за деца. Пясъка е супер. Естествено, много съм загрян. Вчера беше 36-7 градуса през деня. Туалетни, всичко е много чисто. Баровете, които работят, въобще поддръжката е на ниво. Тук хората се работят. За престоя ми до сега не съм видял нито един човек в униформа да пуши, да си гледа телефона, да не е усмихнат или да не си върши работа. Явно взимат само непушачи и хора без телефони. Тя е барови, ми направи впечатление, че всяка вечер ги заземяват, така както ние заземяваме заведенията на края на сезона. Всяка сутрин се идва, се отваря на ново и се пуска заведението, може би след половин час. Това е тук една прекрасна ерия. Това също е много посещавана част. Ето този басейн, към който отиваме, защото той е на много хубаво място. Хем е на пясък до морето, хем е и басейн. Така че ако предпочиташ, може да седиш на морето. А ако искаш, може си басейна. Също така като легнеш е много приятно, защото дава малко Infinity илюзия. Ето. Германците не спят. Взели са хубавите места. Тук също има отсреща правят гофрети, гюземета и постоянно някаква храна се изнася. Да, и според мен е малко преиграно. Ето пак зелените части са шезлонги. Сега изглежда много добре. През деня всичко е пълно с хора, естествено. Просто че се е много ранен. 7:30. Туалетните са уникално чисти, те не съм ги ползвала. Но Марията каза, отсреща двете вили. Е топ мястото. Но мисля, че за съжаление са частни. Или поне не се дават на туристи, защото няма номера и ги няма и в картата. Аз са точно срещу морето. Уникално място. Просто прекрасно. Хубаво, голяма, озеленена територия. Много, много добре. Доста голямо. На тази територия България биха направили 16 комплекса. Значи там продължава някъде 200-300 метра в една посока и поне 400 в другата. Горе-долу, откъдето тръгнахме. Малко след нас вече е оградата на комплекса. Но тия вили... това е човек. С прекрасни големи веранди, с тераси, на много, много хубаво място. Ето. Завъртяхме се, изляхме от другата страна на басейна.
готино да си сложим хавлийките. Детската парцелка, любима част на всички деца. И на мен вече. Продължаваме тук нататък. Естествено, пак вили с зелени площи. Ето ги тия хубавите. Тук е прекрасно място. Тук е детския клуб с отделен басейн. Тези къщички постоянно има някакво занимаване от PlayStation до каквото се сетите. Ето за най-малките басейни. Всичко е супер оградено. Има став, който наблюдава някои те не се изгуби. Родителите седят, децата си играят. Това е. Има и парцалка за най-малките. Ето. PlayStation House, това е къщите. Много добре е помислено за децата, разбира се. Има всякакви условия. Тук продължаваме. Така. От тук, ако тръгнем, мисля, че ще отидем в една ерия, където е за малко по-възрастни. Много красиво. Не знам дали се вижда, просто на жива е уникална красота. Сутрин рано тези всичките цветя миришат. Мирише на бор, на смола, на цветя, на прясно косен. Прекрасно. Красота. Ето, разхождаме се така произволно вече тук между дървите и се вижда, че това накъдето да тръгнеш. Просто е супер подредено. Ето, това е друг басейн, но този вече е релакс басейн, говорят, и е само за възрастни. Деца не е позволено да се ползва от деца, естествено по обясними причини. Имат си отделен бар, хубава, приятна музика, просто е за възрастни. Да няма писъци, да не чува Таля да вика мамо, 205 пъти. Много приятно е. Фактически има 3-4 вили, които го ограждат. И така. Много приятно е направено всичко. Всичко е в тези червени павенца, абсолютно всички алеи. Много труд, много работа. Изключително много. И така. Красиви цветя. Отивам и аз да зареждам хавлийките, да не бъда изпреварен от германците. Или пием едно чайче някъде рано. Красота.